За първи път у нас духовно лице обвинено в дискриминация. Комисията за защита от дискриминация реши, че игуменът на Троянския манастир е обидил и изгонил без право хора с увреждания. Повече за случая от Иван Георгиев, който се намира пред манастира. Добър вечер, Иване. Добър вечер. През лятото на 2008 година група младежи с различни увреждания пристигат в Троянския манастир по програма за културен обмен между България и Финландия. В групата е и студентът по право Петър Кичашки, който решава, че ще се поклони пред чудотворната икона в храма на манастира. Когато младежът влиза в църквата на инвалидния си стол, подкрепен от майка си, историята придобива скандален и никак не библейски характер според разказа на свидетели. Предлагам да видим какво споделиха двете страни по случая пред нашата камера. Според студента по право Петър Кичашки, игуменът на манастира е изгонил инвалидите с думите "колелетата вън" и ги нарекал грешници. В показанията си пред Комисията за защита от дискриминация, игумен Теодосий отрича да използвал тези думи и твърди, че изгонил групата, защото вдигала шум. Сигурно има 15 човека на колички. Не си представяте как ние може да тичаме, да се гониме вътре, да вдигаме шум, едва ли не състезание да си правим това. Това е просто абсурдно, парадоксално да се говори и да се мисли по този начин. Свидетел на случая е продавачката на свещи в манастира Катя Кочева. В показанията си твърди, че младежите се държали дръзко и предизвикателно и са говорили на висок глас. Днес обаче е на друго мнение. Търсили са конфликти, какво? Не вярвам, конфликта са търсили. А какво стана? Не мога да кажа, забравила съм. В крайна сметка комисията реши да глоби игумен Теодосий с 250 лева заради проявена дискриминация. Освен това, духовникът трябва да направи храма достъпен за инвалиди. Това е срещу църквата, специално върху църквата. Вярно ли е това, което сте им казали, че са грешници? Не, това се цитира не аз. Това е свещеното писание го пише. Махнете... А чакайте! Нали си го? Вижте... За Петър битката не е приключила. Категоричен е, че ще сезира и Светия Синод. За мен Българската православна църква трябва да прояви здрав разум и да го освободи от поста. Решението на комисията може да бъде обжалвано в 14-дневен срок. Иване, знае ли се вече дали решението ще бъде обжалвано? Преди около 2 часа адвокатът на епископ Теодосий ми заяви, че, цитирам, те най-вероятно ще обжалват решението на Комисията за защита от дискриминация. Използвам случая за пореден път да приканя епископ Теодосий да се срещне с екипа ни. Всички подробности около скандала разигра се в един от най-големите български манастири, Троянския, Успение Богородично. Гледайте утре на живо в предаването тази сутрин.